Здравейте, аз съм Шарох и X-Men е BalmaPlay. Както виждате, днес играме FIFA 17 демото и ще играме аз срещу BalmaPa. Искам да ви кажа, че играта е страхотна. Физиките са много по-различни от FIFA 2016 и мога да твърдя, че играта ще бъде брутална. Просто с нетърпение очаквам да играя и цялата версия. Между другото, не забравяйте, че играта може да си я преорнете от Ozone, линк ще има в описанието. Освен това, както виждате, и на загрявката даже играем и двамата, което е още по-готино. Това до сега никога не го е имало. И така, ето че започваме. Да видиме. За жалост в демо версията обаче я няма Барселона и трябва да играя с Манчестър Юнайтед, понеже няма с кой друг тим да играя, поне другите не ми харесват. Така, да видим сега как се справим. Ето че Уейн Руни веднага тръгва. Стрела! И невероятно спасяване на Навас. Първият го удар за мен, едва в третата минута. Ето кой се тръгва тук към Уейн Руни, той стрела с глава! И там човекът на градата беше заспал. Така, сега какво направи, ти не знаеш. О, не. Между другото, Роналдо е направен много ОП, така че трябва да внимаваме с него. Плюс че финтовете са направени много, много яки. Мале, каква топка сега! В 8-та минута вече губя в резултата. Карим Бензема открива резултата в 8-та минута. Виждате и камерата направена много готина. Аз направих една невероятна атака и след това веднага обаче в следващата ми вкараха гол. Колко неприятно начало само. Грешка в изнасянето. И край! Родригес! Майко изтрупна, какво се случва? Давайте, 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 набирай. Руни. Майко, направо поднесох. Аре, аре, аре! Защо играча не ми се сменя? Ох, да ти фака ми! Какво? Добро връщане на Роналдо. Той тръгва с топката. Ох, този шпагат беше много важен. Може отново да ти изведе само с вратаря ми. Майко, нещо не ми се получава играта. Бум! Не мога да вкарам. А, прекрасен шпагат! Ибрахимович! Обръща се! Ще стреля с левия крак и стрел! Е, не, това заслужаваше да влезе! Добро връщане на Уейн Руни. Ехе, това ще бъде уф, няма шанс, няма шанс. Не се мори. Така. Ето кои центрирането. Топката към Уейн Руни! Не стана нищо. Така, чакайте. Отново той с топката, обръща се. Сега стрела. Их, нашия Ибрахимович. Защо си толкова огромен? О-о-о-о! Това пас не мина. Сега, добра възможност! Ей, защо си я повери толкова дълго, бе? Първа! Е, това ще бъде за Реал Мадрид, добре. Минутата вече 38-ма. Карвахал. Модрич. Сега Гарет Бел. Отново Бел. Не му се получива, че това пас. О, добро! Обръщане! Как го казах? Няма минаване. Не, моето момче, какво правиш? Морган Шнайдер.
Виж го! Страхотен пас! Ще стрелям! Его в удар. Е, сега трябва вкарбо, той го, усещам го! Руни! Нищо. Добре. Това е крат на първото време, хора. Имаме 8 изстрела. И изоставаме в резултата. Е, това е. Нямам късмет. А, браво. Не стана. Ох, тия двойни. Майко, стоя двойни, ще ме побъркаш. Не! Гарет Бел! Стрелям! С десния крак направо. Най-ново да свали някой самолет. Погба към Ибрахимович. И ако беше минал този пас направо. Не, не мога. Това двойно го мразя толкова много, а винаги го правиш. А! Какво направи тук що? Какво? Какво? Какъв беше този изстрел, бе? Мале, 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 той е за разстрел, пич. Не! Добре! Препотих се! Препотих се 100 пъти! Къде ще вадиш, бе? Аре, бе? What? Какво направи, бе? Не знам какво направи, обаче! Ти върза адски много! Време за контра! Бум! О, какъв гол! О май гад! О май гад! Е, това е! Погба, брат! Ужас! Това беше чист разстрел! Каквато палка само! С едно! Бум! Destruction просто! Без думи! Невероятно изпълнение! Ето, че се връщаме в мача! Мале, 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 каква беше тая града, бе? Каква беше тая града? Какво направи? Смени ли ще правиш? А, Бел умрял, добре. Рик Бел. А, още ли смени ще правиш? Аз да пусна някой. Чакай, бе! Чакай, бе! Аз не взех ли Фелуини? Не взех ли и това? И Мата? What? Защо ги няма? Ужас! Хм, странно. Няма идея защо. Града! Добре. Извадихме късме в тази ситуация. Ехе! Нямаше ли фаул тука, бе? Не успях да стрелям. Смени се, бе, играч. Майко. Не му я давай! Не, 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 не! Не, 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 какво става? Чай да разкарам топката тука, че стане бакси разбъркването в наказателното ми поле. Лошо! Какъв пропуск само на Карим Бензема? Не знам какво се случва в наказателното ми поле. Някакъв кошмар е. Защита съм много, много... О-оу! О-оу! Добре, да си поеме малко дъх. Центриране! Рамос игра с глава. Дай сега контрата. Набирай, my friend. Давай животно.
Добре, тъч за нас. Нямаше никой в средата. Модрич. Не успях да спра. С шпагат сега Роналдо, вижте го как набира само. Добре. Невероятна игра за защита. Люк Шоу вече загина. Ето го! Накотвам, добре хора! Следва продължение. Продължаваме с... къде? Класик продължение. Да видим кой ще бъде победителят или... ще се определи от Дуспи. Аз усещам как след малко играчите ми ще започнат да се схващат. Паска ми Юрхимович, той стреля! Не успя да отлепи топката от земята. Назад, назад, назад! А, така. Сега добър пас към Ибрахимович. Подайде, подайде! О, мага! Това го разчетох, но... несполучливо. Сега как да разбера на кой ще подам? Не, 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 много е гъсто, много е гъсто. Мале, не ще подаде на Гарет Бел! А, не, това е Мората, добре. А то Гарет Бел го изварихме, бе, давай, аз забравих. Погба се забави и загуби след това! Пас към Рули! Той спира на Погба! Този път обаче не успя да разстреля на вас. Да видиме. Остава още много мъничко. Играчите вече са на ръба на своите сили. Какво ще се случи до края? Добре, пресечена топка. Сега време за контра. Ще се получи ли обаче? Охо! Тука ще има картон. И да, Лука Модрич заслужено получи жълт картон. Бързо бе, бързо бе! Ох, бави се повече, брат. Къде си Ибрахимович, ето те? Какво направих току-що? Не бе, е какво? Играх с топката и то чисто! А! Сега какво става? Аба си им картон май! А, добре. Изтръпнах, че ще ми даде червен картон. А, каква грешка сега? Уейн Руни! Ох, той вече... тук имаме доста изморен. Тук добре докоснах топката. Отклоних територията и... сега обаче... опасност! Топката в наказателното поле! Трябва да я разкарам оттам! Карвахал! Да, браво коментаторе! Ехе, ще ми щупиш кръка, бе, брат! Това ми дава всички граници! Ти ми уби направо Рунито! Трябва вкарам един гол, защото от Дуспи нищо не се знае! Как обаче да пробия през тази защита? Сега Руни! Руни в наказателно поле! Айде фаулирайте го там, да, айде! Нали сте много смели? Ти изчисти, добре! Хора, матчът ще бъде решен от Дуспи! Какъв матч само? Първи матч и ще бъде решен от Дуспи! Така трябва да се скрие сега, за да не ми гледа клавиатурата. А, какво? Какво правя? Какво? Не, няма такъв гол!
Няма такъв гол, не знам как се бият дуспите. Нямам никаква идея. Това трябва да го махнеш по някакъв начин, защото аз ще гледам как биеш. Няма такава пародия. Не знам, прави се. Как го правиш? И гред! Така. Само ако ми обясни сега как се бие, ще бъде много хубаво. А, скри го някакво. Какво? Как се... Как се бие? О май гаш! Да ги ей, слагай се. Човек, кажи ми! Погба! Коригиране! Така, сега. Лука Модрич за топката, той стреля! Ехей, вратаря се хвърли 10 години след това. Добре, хванахме му цаката. Да видим сега. Категоричен. Разстрелям. Сега, хващам тя. Иско, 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 Иско! Пропусна Иско! Какво изпълнение само сега решаваща дуспа? За топката е! Марсиал, какво ще направи той? Ааа, града е фоку! Града! Ужас! Мората, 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 изпуска Мората! Не успя! Първа победа за мен! Чакайте! А, лад има още една дуспа! Фо? Как? Рамос изпуска я! Това е! Сехме Рамос изпуска решаващата дуспа! Това е наистина! Победата е факт! Първа игра на FIFA 17 и първа победа за мен! Какво по-хубаво нещо! Хора, това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви харесало. Ако е така, харесайте го, оставете ми коментар и се борите за моят канал, за да мислите всеки ден. Боричак с мен, ще си имаме следващия клип. Чао! People say football never changes. EA Sports. It's in the game. We see it differently. Football has changed.